Оп. Аре, вземи топката, бе, Тумбък. Аре, бе, гледай къв си ботор, бе. Кажи му на този умраз, бе. Чекай, бе, Тумбък, за какво ми го вадиш този картон, бе, готура на майка? Виж, майка ти те, бакьора, бе. Мауи, ма къде сме, бе? Ауи, нашорах се, брат. Ма вчера много пи, бе. Ей, каза, бе. Ей, че домиче те заква. Ей, тук, бе. Ей, че те, бе. Пани са тук, бе. Ей, идиосник. Ей, мъмтишна ракия, бе, тепляк. Ей, къде, бе? По-горе, какъв си, бе? Много. Къде дойдехме, брат? Ей, чуй, бе, брат. Беги. Не ме гледате, бе. Ей, отеплят ви. Не ме гледате. Ей, какъв е този октопод, бре? Ето какви зъби ма като на баба, кога махна женето вчера. Ей, чули, бе. Леко, бе, тракарите. Леко, бе, ей. Ей, леко, ти казах, бе. Ей. Айде, коню реката. Ей. Ей, махни си брадата, бе. Ей, махни си, бе, махни ти казах, бе. Ей, орангутан. Чули, бе, ей. Че ти сядем, бе. Ела тука, бе. Ей. Степане! Sada bolong, братя! Керми пистоло! Бегите бързо! Братя, що става, бе? Ей, не светлина, бе! Че си трожден! Айде, ойде, коньо! Ей, защо го духна, бе? Ей, чули, бе? Ей! Нека гори, бе! Погой, гори, бе! Не риба така, бе!